Здравейте от мен, аз съм Никол. Днес е 17 март. На този ден през 1845 г. в Англия е патентован ластика. През 1891 г. край Гибралтар потъва британския параход SS Utopia, загиват 574 души. През 1901 г. се състои изложба от 71 картини на Винсент Ван Гог в Париж, която предизвиква сензация 11 години след смъртта му. През 1931 г. в Невада се легализира хазарта. През 1948 г. в Брюксел е подписан договор за военен съюз между Великобритания, Франция и Бенелюкс, първообраз на НАТО. През 1965 г. е създаден Съюзът на архитектите в България. През 1969 г. Голда Меир става първата жена министър-председател на Израел. През 1980 г. английският парламент решава да бойкотира летните олимпийски игри в Москва. 2 години по-късно, през 1982 г. в Европейския клубен шампионат ЦСКА елиминира тогава действащия шампион Ливърпул след 2-0 в продълженията. През 1930 г. е роден американският астронавт Джеймс Ирвин. През 1951 г. е роден американският актьор Кърт Ръсел. През 460 г. е починал покровителят на Ирландия и ирландците по целия свят Свети Патрик. През 1853 г. е починал австрийският математик Кристиан Доплер. През 1921 г. е починал руският учен и създател на науката аеродинамика Николай Жуковски. През 2007 г. е починал българският радио и ТВ водещ Емил Трифонов Кембала. Това беше всичко от нас. Ако сте харесали нашето шоу, не забравяйте да се абонирате за каналите ни в Vlogbox и YouTube, да харесате нашата Facebook страница и ако сме пропуснали да ви кажем нещо важно и интересно, го оставете долу като коментар. Чао от мен!